подобна гледка рядко може да се види. И те всичките такива гледки са на момента, изчезват, слънцето залязва и всичко приключва. И много съжалявам, че нямам възможност да спра някъде наоколо, просто да го щракна небето с... Дори с телефона да е да направя снимки, така през стъклото с тия пеперуди и мухи отпреде. Не е много чисто, но невероятно е. Просто невероятна красота.